Добре дошли в сърцето на Полша, град, където история, култура и иновации се обединяват в хармонична симфония. Добре дошли в Лодж, място, където всяка кълдарамена улица разказва история, където всеки ъгъл ви кани да разгледате и където процъфтява духът на творчеството. Ето трите най-важни забележителности, които трябва да видите, когато посетите града. 1. Улица Пиотърковска. Докато се скитате по оживената улица Пиотърковска, ще почувствате енергията на Лудж, която пулсира в вените ви. Тази историческа улица, една от най-дългите търговски авенюта в Европа, е витрина на художествено изразяване, от улично изкуство до скулптури, и предлага оживена комбинация от възможности за хранене и пазаруване. На всяка крачка ще намерите частица от душата на Лудж. 2. Мануфактура. Стъпете в бъдещето, като запазите миналото в забележителната мануфактура. Някога индустриален център, сега е разгърнат комплекс от културни, развлекателни и търговски обекти. Разгледайте музеи и концерти или просто се насладете на релаксиращата атмосфера в красиво реставрираните дворове. Мануфактура е доказателство за способността на Лудж да съчетава безпроблемно история и иновация. 3. Ес-Йон Лудж City of Culture Complex. Ес-Йон Лудж City of Culture – архитектурно чудо, което олицетворява трансформацията на града. Този иновативен център, роден от прераждането на електроцентрала, е домакин на музеи, галерии, театри и безброй културни събития. Това е място, където въображението не познава граници, а креативността прозъфтява. Но когато посетите Лудж, не се спирайте само на тези забележителности. Освен това ще намерите процъфтяваща кулинарна сцена, страстна любов към киното и град, който прегръща своята история, докато гледа към бъдещето. И като говорим за прегръщане на бъдещето, не пропускайте едно от най-очарователните събития в Лодж – фестивала Light Move. Всяка година този фестивал превръща Лодж в грандиозно платно от светлини и цветове, с хипнотизиращи светлинни инсталации и спиращи дъха прожекции, които превръщат градския пейзаж в вълшебна страна на чудесата. Така че, когато посетите Лудж, не забравяйте да разгледате оживената улица Пиотърковска, да се насладите на иновативната мануфактура и да се потопите в културата и творчеството на Ес-Йон Лудж City of Culture. И разбира се, не пропускайте незабравимия фестивал Light Move. Лудж е град, в който традицията и иновацията се сливат, където историята и бъдещето танцуват заедно и където вашето пътуване ще бъде нищо друго, освен вълшебство. Елате и открийте Лудж, град, който ще разпали въображението ви, ще раздвижи душата ви и ще ви остави спомени, които ще останат за цял живот. Лудж, където историята среща иновациите, ви очаква.